Човековата къща е построена през 1830 година. Тя е подарък на сватбата на Петко и Ирина. Те са се венчали в Трявна през 1835 година. В този малък уютен дом се ражда 9 деца, но 7 от тях са живи. Всички деца на семейството са успешно реализирани в обществен, политически и културен живот на свободна България. Семейството живее в тази къща до 1876 година. Споменът за него пазят малката масичка, на която децата се учат да пишат, да четат. Кошовете, които Петко носил книгите при всяко свое завръщане. Документално експозиция в къщата може и представя житейски и творчески път на най-ярките личности в семейството, баща и син Петко Пенчо Славейков. Пенчо Славейков е най-малкият и най-палавият син в семейството. До втори клас той учи в родния си град Трявна, а след това се меси заедно с цялото семейство в различни градове. Сливен, Велико Търново, Пловдив и София. Докато е ученик в гимназията в Пловдив, замръзва на ледената парзалка на река Марица. Той се разболява тежко и е трудно подвижен до края на живота си. През 1892 година Пенчо Славейков заминава да следва философия в Лайпциг, където се запознава отблизо с европейската култура. Завръща се в България през 1898 година и е назначен за учител в Софийската мъжка гимназия. Става близък помощник на доктор Кръстев при редактирането на списание Мисъл и водеща фигура в едноименния литературен кръг. През 1903 година свързва живота си с поетата на Мара Белчева, която е неговата спътница до последните му дни. През следващите години ръководи Народния театър и Народната библиотека. През юли 1911 година е уволнен от поста и директор на Народната библиотека. Обидил се и заминал в чужбина. Здравословното му състояние се влошава. Умира на 10 юни 1912 година близо до езеро Комо, Италия. През 1921 костите му са пренесени в България.